Здравейте! Това видео е за Viral BG. В това видео ще разберете защо артистите сменят своите музикални стилове. Нека започваме! Първо, много поп-артисти почнаха да правят хип-хоп песни. Такива артисти са като Майли Сайръс, която направи песента 23, Джастин Бибър, който направи песента Wally, също така Риана, която направи песента Bitch Better Have My Money, Бейонсе, 7-Eleven, това е нейната песен в хип-хоп вариант. Също така, да си замислим, появи се и нещо друго. И много рап артисти почнаха да правят поп-песни. Точно поп-песни или R&B. Такива артисти са като Дрейк. Например, той създаде песента Hold Me You Are Going Home. Една доста добра песен, с доста добро звучение, но не е рап. Защо ли го направи? Но ще се върнем след малко. Сега ще кажем и за други артисти от неговия бранш. Ники Минаж, Гранд Пиано. Доста лирична песен, бавна, мелодична. И тя е във вариант поп песен. Eminem, и той експериментира със звученето. Например, много от песните му Stronger Than I Was, Hell Song и други. Той звучи като поп артист. Но защо ли го правят тези артисти? Не им ли стига само един стил? Ще ви кажа. Артистът е човек, който създава изкуство. С една дума, артистът може да не се ограничава в един стил. Той може да работи във всякакви стилове. Артистът може даже да се снима във филми, като Eminem. Може даже да прави и различни стилове в своите песни. Да пренася друго звучение. Така че песните му да са по-оригинални. Артистът може да си позволи това. Може всичко да си позволи, стига за него това да е изкуство. Щом е изкуство, той го прави. Няма смисъл да се ограничава просто. Това е истината. Това видео беше за Viral BG. Благодарим ви за гледането. Харесайте клипа, споделяйте го в социалните мрежи. Пишете коментари, пишете вашето мнение по темата. Това беше за Viral BG.